Продължаваме напред. Решихме една задача, взехме си изпита по JavaScript основи. Мога да се поздравим с едно ръкопляскане, само дет не дейте, че се чуе на видеото. Нали. Може след малко, като решим втората задача. Така. Тая задача е по-отвратителна. В смисъл по-отвратителна. Ще има да хвърляме боб, ще има да попсуваме малко, да се почудим какви са тия глупости сега тук, какви са тия думи, де, че ги мотаем насам натам и така. Избрана е, за да може да сте се сблъсквали вече с такава задача, дето изобщо не ви е ясно как се случва тази магия, дете в аутпута. Дали да видите, че всъщност, така правейки, как да кажа, малки логически стъпчици, можем да стигнем до крайния отговор. Дали? Няма нужда всичко да разбираме наведнъж. Имаше нещо, дето исках да ви кажа, сетих се през почивката, ама сега го забравих. Но за това ще ви кажа нещо друго. За функциите ли? А, благодаря. Ето, добре, че вие помните. Така, е тази функция, ако взема, че я сложа е тук отгоре, това нещо в BG Coder няма да работи, като си ги пусна всичките. Мисъл, трябва всичко, което ще пускате като решение, да е вътре в тази solve функция. И сам, да е само тя. Мисъл, това нещо иначе няма да работи. Да не се чудите, що, като сте си декларирали тия функции вънка от solve-а и това нещо, нали, не пачка. Еми, защото, нали, някой толкова си може. Така. А, друго да ви кажа, с домашните има някакви проблеми, очевидно. Така, ето тук домашно за масиви. Ето тук имало една задача. Е тая. Тома няма да е само една, да. Ами, така, въпросът е, знаете ли, така, тук има някакъв проблем. И какъв е този проблем? Така, ето примерно, ето тест. Така, BG Coder какво прави? Взима тестовете от един текстов файл, сплитва ви ги по нов ред. Ама не къв да е нов ред, а Windows-ки нов ред. Което е чертичка R, чертичка N. И някои хора като качват тестове от не Windows, аз също го правя понякога, нали не съм го правил аз в момента, не биете мен, биете цъки. Нали в ритмо може и мен да набиете, нали? Просто няма да е смислен. Така като качвате тестове, които са генерирани на място, което не е Windows, новите редове са само чертичка N. И съответно всеки пример ви е качил тестовете и новите редове са разделени само с чертичка N. И BG Coder не може да ги сплитне. И затова ви дава просто масив с един елемент, който е редовете разделени само с чертичка N. Нали. Така че, моят съвет е, в смисъл, ако имате проблем за сега, ние това нещо ще се опитаме да го фикснем. Сега какво ще се опитаме, то колко е да го фикснеш, нали? Но, какво може да направите вие, за да си изкарате точките помеждовременно? Можете да просто да си логнете масива. Мисля, пуснете едно решение, което само логва масива и вижте в нулевите тестове какви са елементи. И се ориентирайте оттам. Така че, за сега това. Така. Добре, това бяха страничните неща, които исках да ви говоря. Може би има и още. Така. Я да видим тук дали някой е пуснал някакво решение. Е, не сте толкова смели. Добре, сваляме си условието. Това пак е такава задача за едномерни масиви, цикли, ей такива мити неща, интересни. Така. Появява ли се един въпрос? Давай го. Като си говорим за масиви, това че вишната задача ми е един. Имаме масиви, това задача. Трябва ли да го забудем и дължина между времено? Ами, не. Ти от всеки масив може да си извадиш дължината. Като кажеш масива.length и това ти връща дължината на масива. Погледни си пак лекцията за масиви, нали, това сме го говорили там. Нали, оттам ще си изяснят доста неща за масивите. Така. Айде, задача. Тая задача е писал един много известен герой. Накрая ще разберем кой. Така. Магически думи. Още тук се лечи, че ще правим магия в тази задача. Така, дадени са ни N магически думички. Думите са магически, понеже те могат да правят две магийки. Да се преподреждат и да се принтират. Нали, това е пример за лош обектно ориентиран дизайн. Вашата думичка не трябва да може да се принтира сама. Вие трябва да може да я принтирате. Така, това са глупости. Мисля, не са глупости, верни неща са, просто в момента не интересуват. Така, reorder. Какво представлява това преподреждане? Ами, за да преподредим N думи,
какво правим? Ами, хващаме последователно думите на позиции 0, 1, така, така, всичките думи, последователно. И ги местим на позиции, които отговарят на техните дължини. По-точно, първата дума, W0. Защо W0 е първата дума? Защото се намира на нулев индекс. Нали? Така, това е кръстена W0. Се мести от позиция 0 на позиция, ето това нещо, ето този израз. Тоест, нейната дължина процентче N плюс 1. Нали? Тоест, нали помните в миналата задачка за какво използвахме процента? За да може да получим от някакво число валиден индекс на някакъв масив с еди кваси дължина. Нали го помните това нещо? Помните ли? Еми тук се прави същото. Взима се дължината на думата и колкото и да е това, това нещо се набутва да е някаква валидна стойност в масива. Мисля по-точно валидна стойност на индекс от масива. Така. След това също се прави за думата W1. Също, нали, по същия начин. Взима се нейната дължина, взима се остатъка при деление на тази дължина с N плюс 1 и това нещо се слага в масива на тази позиция. Така, и всъщност, какво може да си представите ми? Първата дума се премества някъде, след това, мисля, нулевата се премества някъде, първата се премества някъде, втората, третата и така се джуркат. И като се изджуркат всичките, и вие сте си направили преподреждането. Така, позициите са номерирани от 0 до N. Тоест, имаме 0, 1, 2 и тук има и трета позиция. Нали? Която не е показана, защото няма 3 елемента, но има и трета позиция. Така. Така, позицията 0, това тук е объркващо сега. Позицията 0 била точно преди най-лявата дума. И вие го прочитате това. Поглеждате е тук, че на нулева позиция има тази дума и вече е hands in the air. Нали? Ръцете горе или ръцете на главата. Честно казвам, аз тази задача, като я решах за първ път на США 2, аз бях ръцете на главата. Нали? Как така е преди, пък тук ми го рисуват върху. Еми след малко ще разберем. Мисъл, въпросът е, като видите нещо такова, да не се паникьосвате. Смисъл, не се паникьосвайте. Мисъл, дори да не си решите задачата, най-много да отпаднете. Мисъл, нали, няма място за паника. Смисъл... Ма не трябва, не съм казал, че трябва, казвам най-много това ви се случи. Смисъл, няма да ви отрежем крак, ръка. Мисъл, ако много държите, въпреки че съм сигурен, че има законни начини за това, после ще кажете, аз ти още рика коден, ми отрязаха ми ръката. Не, ръцете няма ги отрежем, защото не може да програмирате никога повече, смисъл. Добре, ами да, най-добре да се вземете изпита, факт. Смисъл, а не да ви режат ръце и крака. Така. Добре. Така, позиция N е, се счита, че е точно след най-дясната дума. Като, честно казано, айде малко ще поразсъждаваме след маничко на това. Така, е, тук имаме някакви три думички. High, махни се, бе. High, Academy и Exam. И те как ще се преместят? Е, това е картинката, ето мога да ви обърка живота. Не знам кой е рисувал тази картинка, ама всеки случай ще се пържи фаза заради нея. Мога да ви го кажа. Не, наистина, смисъл, супер объркваща. Тя често казвам повече пречи, отколкото помага. Така, думичката High. Какво се прави с нея? Ами, взимате и дължината. Две, нали? Процент N плюс 1. Това е N плюс 1, какво е? 3 плюс 1. 4. Не, 2. 2 е последния индекс. N е броят думички. Според мен. Това трябва да е... Еми, не е N последния индекс. Според мен. В смисъл, N, имаш N думи. N думи. Това колко думи са? 3. N плюс 1, колко е? 4. Да живеем математиката. Така. Добре, N плюс 1, 4. Делиме с остатък 2 на 4, вземем остатъка, колко е това? 2, браво. И това нещо отива на позиция 2. Айде. Кво стана? Кво стана са? А? Добре, добре. Така, това има логично обяснение. Преди да сте станали всичките и да започнете да замеряте с някакви неща. Така, има обяснение. Така, това идва ето тук. А това, тъй като на този екзам някой му е дошъл на местенцето и той някак много се е стресирал такъв и отишъл с едно натам. И така,
И какво се е случило? Ами, вече Academy е най-първата дума в масива, защото преди нея няма друга. Хай, идвайки на позиция 2, избутал екзам. И е станал всъщност втората дума в масива. А втория елемент на всеки един масив има индекс 1. Нали така? В смисъл, простичко, простичко е. Вторият елемент, всеки един масив има индекс 1, нали? Защото фокусираме се върху прости неща, защото иначе се хванем за главата. Така. Сега. Екзам. Кой подред елемент в масива е? Трети, нали? Значи е на индекс 2, нали така? И това всъщност се оказва, че не е чак толкова безмислено и ужасно, колкото изглежда на пръв поглед. Нали, на пръв поглед изглежда отвратително, честно казано. Така. Да кажем все пак какво се е случило. Нали, казваме, че Хай трябва да отиде на втора позиция. И Хай, идвайки на втора позиция, всъщност виждаме, че прави нещо от рода, че избутва екзам с едно натам. И какво получаваме? Ами получаваме в момента един масив, в който първата дума е Academy, втората дума е High, третата дума е Exam, нали така? И всъщност, първият елемент е с индекс 0, вторият с 1, третият с 2. И всъщност така получаваме и тая ужасия тук. Като, сега няма да ви лъжа, мен си ми отне поне един час да се сетя, като я решах тази задача вкъщи. Обаче пък от друга страна, аз тогава направо започвах да пиша, така че кой ми е виновен, нали сам съм си виновен. Може би ако бях седнал да се порисувам и да помисля, ще да стане по-добре. Чакай да се сетя за това нещо. Така, сега. Да видим все още, нали, какво има надолу. Така. Academy. Какво става с Academy? Ето картинката вече започва да става объркваща, защото има само две премествания. Нали? Сега затова има възможни... смисъл, уж се казва, че се преместват три пъти. Ама имаме само две премествания. Това как може да си го обясним? Ми, стигнали сме и до тука. В смисъл, думичката Хай е останала на първа позиция. И ние тук продължаваме от първа позиция. Това е някакъв вариант, с който да си го обясним. Нали, продължаваме от тука на там. И по този начин скипваме Academy по някакъв начин. Ама не съм съвсем сигурен, че живота работи така. Добре, да видим в този случай какво се случва с екзам. Да забравим за момента, да видим само, дори да видим как да се справим поне с една дума. Мисъл, да разберем какво се случва поне като поместим една дума. Не за всичките, само за една дори. Мисъл, това пак ще е по-добре от нищо. Така, екзам. Колко е дълъг? 4. 4, толкова часове имате на изпита, толкова букви има и в екзам. Нали, какво съвпадение? Така, 4, 4, като направим процент 4, какво става? 0. Абсолютно вярно. Така, Academy идва на позиция 0. Ето, всъщност виждате, идва на позиция 0 и избутва другите две надясно. Екзам отива на нулева позиция. Да, и избутва другите надясно. Така, ето тук влиза в играта това, което прочетохме по-горе. Ето тук. Че 0 било преди най-лявата дума. Тоест, вие като сложите елемент на нулева позиция, си мислите така, че всъщност слагате го на тая позиция и той идва в ляво от другите. Нещо е такова. Т.е. като сложите елемент на нулева позиция, ей така, ей тук, като дойде някакъв елемент, и той идва всъщност преди елементът, който досега е бил на нулева. Does it make sense? Прави някакъв смисъл? Сега ще го обясним още. Кажи, колега. Ами ето тук го слагаме на позиция 1. Смисъл... Не, виж сега. Смисъл, виж с хай. Хай трябва да го сложим на позиция 1. А, извинявай, на позиция 2. Да, сори. Слагайки хай на позиция 2, какво си мислим? Ами както за нулата. Мислим си, че слагайки хай на позиция 2, той идва в ляво от елементът, който досега е бил на позиция 2.
Ми малко е странно. В смисъл, не е малко странно, ами е странното. В смисъл, много кофти е описано, честно казано. Кои тия позиции ли? Да. Да, бе, това са индекси. Да. Ама, виж сега. Виж сега. Глей, глей. Не, не, погледни, погледни. Мисъл, хай. Искаш да го сложиш на позиция 2, нали така? Сега, взимаш го това хай. Ей така. И все едно го набутваш ето тук. И екзам си остава тук. Смисъл, хай идва в ляво от екзам. Виж ли, идва и тук в тая малка пролука, която съм направил. И след това изчезва от тук. Нали, все едно го преместваш. Добре. Ай, и сега Academy, въпреки че е било на индекс 1, вече става първият елемент в масива. И затова вече е на нулев индекс. Това хай, тъй като вече е вторият елемент в масива, става на индекс 1. Екзам остава на индекс 2. Е това, което се случва тук. Ай, е това чаках, е това чаках. Браво на момичето. Не, не, по ръкопляскайте на момичето, смисъл чаках някой да каже, че това е инсърт. Мисля, наистина. Наистина, чак някой да каже, че това е инсърт, защото това наистина е инсърт. И аз точно с тази цел има един израз на английски, beat around the bush. Нали, аз това правя от известно време, с надеждата, нали, някой да ми го каже. Та, всъщност това е точно инсърт. Само дето, освен инсърт, ние хубаво ще го инсъртнем това нещо тук, ама трябва после и да го махнем. И е, тук започна да става мазаляк. Защо става мазаляк? Ами, айде представете си, че ей това нещо тук, ей този екзам го хващаме, инсъртваме го ей тук и сега текущата позиция на този екзам се променя с едно. В смисъл, ние не можем едновременно да го ние в програмирането не можем да го хванем и да го преместим цялото. В смисъл, като го хванем и го местим така, ние го копираме, местим копираното и после трием оригиналното. Еми, тук стане мазаляк малко. Ама няма да се плащате, мазаляка ще го оправим. Така. Сега, горе-долу ориентирахте ли се? Горе-долу, мисля приблизително. Това ще трябва да си го разцъкате вкъщи. Мисля, няма да мине иначе. Но е важна задачка, защото има хвърляне на боб и има усукване на мозъци в нея. Нали, затова е важно. И също така да четем условието. Така, за сега го зарязваме това. За малко, само да прочетем какво е принтирането. Така, в смисъл има и вариант да зарежете залата и ще тръгнете и никога повече да не се върнете, ако ви е дошло в повече. Нали, аз не ви съветвам. Нали, живейте на ръба. Така, процесът на принтиране бил простичък. Принтираме първата буква на всяка дума, след това втората буква на всяка дума, ако съществува, след това третата буква, четвъртата, петата, така нататък. Така, и вашата задача била да прочетете N думи, да ги реордърнете и да ги принтнете. И какъв е аутпута? Значи имаме High, Academy, Exam и какво става? Нали, по някакъв начин са реордърнати и очевидно Exam е на първо място, мисля Exam е на нулева позиция, Academy е на първа и High е на втора. И първо се принтират първите три букви от всичките, след това се принтират първите три букви от всичките, първата буква се принтира от всичките, след това се принтира втората буква, след това на хай извършват буквите и затова принтирате само от тия, които имат останали букви. Така. Сега. Коя е най-сложната част от тази задача? Реордеринг, нали така? Добре. Какво може да направим? Да я оставим за последно, защото е най-сложна. Затова ви предлагам първо да прочетем хода и да направим принтирането. И да сме сигурни, че работят. Коректно. Веднъж това сме сигурни, че работят коректно, можем да се фокусираме само върху реордеринга и върху нищо друго. И така отново имаме ясно дефинирани задачи. Като ще се опитаме, нали, четенето на входа, окей, ще се справим. В смисъл, входа не е много труден. Принтирането, окей, малко по-сложно е, но и него ще го измислим. Няма страшно. Така. Това са две задачки, които са сравнително лесни. Щом някоя задачка е сравнително лесна, тя е подходяща за решаване. Така че направим първо тях. После ще си бием главата с този реордеринг, как да си го разбием на задачи и така нататък и така нататък. Така, айде да започваме.
А тук има някакви ограничения. В смисъл, думичките, в смисъл броя на думички ще е между 1 и 1000. И че всъщност всяка дума ще има между 0 и 1000 символа. Като истината е такава, че ние... Каквито и числа да пише тук, горе-долу нищо не мога да направим по въпроса. В смисъл, можем само да си решим задачата. Така. Ми, добре. Две думи с еднаква дължина. Ами, хващаш първата дума, местиш я. Хващаш втората дума, местиш нея. И какво стане това? Код такова. Това е горе-долу. Писал. Добре, айде, правим си ново файлче. Magic Words. JS. Така. Function solve от lines. Така. Аре, useStrict да сме... Абе, такъв useStrict бей от тук. Ще мажем. Така. Сега. Какво казахме? Read input. Print. Нали, implement print. Така. По средата какво имаме? Implement reorder. Така. С reorder в момента too complicated, не се занимаваме. Not now. Дабе. Така, print. Така, аре първо read input. Така. Input-а какъв е? Ми, честно казано, това като ви се подаде като масив от стрингчета, вие как може да си вземете масив от думите? Мап ли? Какво ще мапвате, бе? Какво? Ще мапнете масива с една функция, която приема хикс и връща хикс. Си ги получите като стрингове. Не, може ако искате. Така, добре. Ще го слайснеме. Откъде до къде? От едно до края. Супер. Мисъл, тая тройка тук... Тя е, смисъл, тя е за C-Sharp G, тази тройка. Само на C-Sharp G им трябва тройки. Ние сме JavaScript-ери, имаме шестици. Смисъл. Въпреки, че 6 и в бега кодър няма ви помогне, защото с 6 точки не съм чувал да се вземе изпита. Така, read input. Така, slice the array. From 1 to n. Супер. Така. Ми, мога да го напишем в интерес на истината или може първо да си направим плана. Айде първо ще довършим плана. Така, сега ще получим някакъв масив от думи. И ние искаме да му направим принтиране. Представяме си, че са подредени. Нали? И решаваме, че ги принтираме. Имате ли някаква идея? Вижте как трябва да ги принтираме. Трябва да ги принтираме на един ред. Като конкатанираме. Все едно. Имате ли някаква идея как да го направим това нещо? Пускайте идейки, бе. Да, да, видяхте кой е написал тази задача, смисъл. Се виждам, че ви е много смешно. Ха-ха. Този дец с мен на първия ред да излезе да решава задачата. Да видим обучението в академията колко ти е помогнал на тебе. Да, задача не съм решал. Смисъл, решайте задачи и станете като него, ето. Така. Е, не бе, той се намери работа два дни след като завърши, смисъл. Така. И работата му много му харесва, нали? Смисъл. Той не смее да каже друго, защото по-ще го пия, ама. Така, няма значение. Идей! Не, не, наистина, смисъл. Това е много хубав въпрос, смисъл. В някакъв момент решавате задача и изпадате в някакъв умствен ступор и не знаете какво правите и е много хубаво така да спрете да се позамислите. Абе, аз какво правя в момента, нали? Какво правя с живота си? Така, задачата каква е? Как от ей тия три думи, масив с ей тия три думи вътре, да принтираме ей тая помия? Възможно е, но... вижте сега. Значи, вижте сега. За всяка дума, мисля, трябва да пуснем едно масивче, което... Едно масивче да пуснем. Така. Значи, първо взимаме първите буквички. След това взимаме вторите буквички на всяка дума.
След това взимаме третите буквички. Ако няма трети буквички от някоя дума, просто не взимаме нищо от нея. Окей? Okay? Мисъл, можем да си мислим, че всъщност това е, да я знам. Може си го мислите, че това всъщност е една двумерна матрица. Мисъл, то... Но, тримерни матрици няма. Защото е двумерна, значи е матрица. Някой ден и аз се науча да говоря като хората. Така, може си мислите, че всъщност е двумерен масив, точно така. И всъщност, там където имаме undefined на някакъв индекс, нали, защото string, примерно, който има дължина 3, като го вземете, примерно, от 4, нали, стринга от 4, ми ще ви даде undefined, sorry. Нали. И можем да си мислим всъщност, че обхождайки го това нещо като двумерен масив, пак ще да кажа двумерна матрица, и получавайки undefined, вследствие от някаква индексация, нали, това нещо просто или няма да го добавяме в резултат, или ще добавим празен стринг. Като, всъщност, кажете ми тая матрица, която ще обходим, с какви размери ще бъде. Да, броя думички, точно така, да. Броя думички ще е броя редове. И колонките колко ще са ми? Дължината на най-дългата дума. Е, браво. Така. Сега. Как да си намерим дължината на най-дългата дума? Айде, чакайте, за да започнем да си пишем някакви неща вече, че така. Implement print. Значи, какво беше? Treat the words as a 2D array. Ето пък, какво стана с това? Това беше егати едномерната задача. Така. Какво трябва да направим? Find the length of the longest word. Така. Цък. Как я намираме тази дължина? Еми, можем да минем през всичките думи и да вземем най-голямата дължина. Аз ви предлагам нещо по-хубаво. Как можем всъщност на един масив от стрингове да вземем масив от дължините им? А, имаше една функция. Имаше една функция map, точно така. Ще кажем, мъпни ми масива от стрингове с една функция, която приема стринг и връща дължината на стринг. Нали това може да го направим? Е, ще направим това и ще получим един масив с дължините. Върху този масив просто ще направим mat.max. С това нещо, което го назубрихме преди малко. Ето виждате, и от зубренето има ползи чатпад. Нали, като знаем как да използваме това, което сме назубрили. Така, map to string length and use mat.max. Така. Добре. Намираме най-дългия и сега какво трябва да направим? Еми, трябва да въртим, ама трябва да въртим малко по-забавно. В смисъл, какво значи малко по-забавно? Трябва първо да обикаляме по ред и после по колонка. В смисъл, първо обикаляме за първата колонка, после за втората, за третата и така нататък и така нататък. Така ще го направим. Така. Айде да започнем да пишем малко. Така. Var words. Как казахме, че ще си вземем думите? Ето тук го пишем. Слайсваме масива от едно. Lines.slice от едно до края. И вече имаме думите. Прекрасно. Така. Сега. Може да ги принтираме. И честно казвам, аз съм голям фен на това да си направим една функция, която ще ги принтира. Function print. Ей така. И тя какво приема? Ми приема думички. Words. Така. Какво казахме? Ами, трябва да им намерим дължината, нали така? Айде да намерим тази дължина. Максималната дължина. Така. Какво казваме? Ами, казваме var lengths. Нали, дължини. Или word length, айде. Ей така. Е равно на words.map. И сега пишем тук една функция, която, map как се пише? Функция, която приема аргумент. То аргумент е, ще бъде всеки един елемент на масива. Ей така. Double velt word. И в тази функция какво трябва да върна? Айде някой да ми подскаже.
W-Length там. W.Length. Map какво ще направи? Ами, ще ми приложи и тази функция върху всеки един елемент на масива. Върху всяка една думичка в масивът Words. И ще ми върне неговата дължина. И ще ми ги набута в нов масив и ще ми ги върне. Така, сега. Тук какво мога да кажа? Вече имаме дължините. Айде, мога ги принтираме. Word length. Така. За да видим дали това нещо работи. Все пак, айде. Тук ще кажа отдолу solve от и ще се наблъскам импута в някакъв масив. Ето, примерно е това нещо. Цък. Така. Правя си го на масивче. Ето. Цък. И това нещо, какво ми каза? Нищо. Що ми каза? Нищо. Познайте от три пъти, защото някой трябва да извика тази функция. Print. От Words. Save. Пак нещо. Да, пак май наистина не пускам тази задача, прав си. Така, чистим конзолата и NodeMon от, как се казва това нещо, Magic Words. Бам! 2, 7, 4. 2, 7, 4 ли са? Еми, 2, Academy си е 7, Exam е 4. Извади дължините правилно с точка map. Така, сега, за да вземем максимума, какво ни трябва? Var max length е равно на, какво назубрихме преди малко? Mat.max.apply 0 и масивът. Word length. Console.log max length. Цък. 7. В играта ли сме? В играта сме. Така. Принтирай думички. И тия неща мога да ги поистрия в интерес на истината. Аз го тествах само с едни стойности. Мисля, само с един нулев тест го тествах, понеже съм сигурен, че работи. Но вие като си ги тествате тия неща, по-добре ги тествате с всичките. За да сте сигурни, че нещо ви работи и да може после спокойно да го игнорирате, като си пишете останалата част от решението. Така, взехме максималната дължина. Какво казахме? For cycle от, това ще се казва column, ей така, или само C. От 0 до дължината. До най-голямата дължина. C по-малко от max length. И C го увеличаваме с 1. Така си обхождаме думичките. Така. И сега трябва за всяко едно редче да минем и да вземем на позиция C, или от колонка, да принтираме думичката. Не думичката, ми буквичката. Айде, на първо време ще я принтираме, пък после ще я запазим някъде в формата, в който трябва. Така, for var r, идва от roll, или се тая, може и също става, и е по-малко от words.length, нали, защото това ще го правим за всяка една дума. За всяка една дума и принтираме буквичката на C. Така, и тук казваме и плюс равно на 1. И тук какво ще кажем? Ами, console логни ми words от какво? Коя дума взимам в момента? Не, C е символчето в думата. Тук трябва да напиша I, защото взимам I-тата думичка. Взимам думичката на ред I. Ето тук вече мога да взема символчето на място C в нея. Save. И това нещо... Какво имам? А, къде, извинявай? А, имаш предвид, че... Не. Виж го, едно и също е. Не, бе, нещо съм омазал. А, да бе. Нали си принтира undefined, като няма буквичка на тоя индекс? Абе, толкова си мога. Ако това нещо... Какво? Ми...
принципно можеш, ама... Също знаеш, че сигурно можеш. Чакай да помисля малко. Така, можеш ли, не можеш ли? Ми ако въртиш до тази дължина... Ми... Често казано можеш. Мисля, че можеш, да. Аз какво ви филмирам с тия глупости? Така... Ами да, да, всъщност можеш и така. Върто ти. Само дето трябва да кажеш, че и започва всъщност от С. Мисля, нещо ей такова. Е, това нещо вече би трябвало да работи, ама аз написах много код без да ви обясня защо го написах, което не ми харесва. Така, защо започваме от С? Ами, то и това не е смислено. Чайте сега. Ето, виждате ли как тренера се омазва? Супер работа. Така, добре. С е колоната. Всяка колонка какво правим? Абе, ходим по всеки ред. Какво ви слушам глупостите и аз на вас? Така. Абе, вижте сега. Вижте сега. Значи, вие ще гледате, аз ще пиша. Така. Ако това нещо, console log от това нещо. Така. Ае, грешка. Прекрасно. Само малко ще зум аутна, за да разбера каква е. А, аз съм писал word, трябва да пиша word. Цък. Ходи разбери какво е на толкова малък екран. Ами, аз ще кажа ей така, var result е равно на string и тук ще кажа result плюс равно на това нещо. И накрая, какво направи? Ами, абе, малко се престрах с този зум, честно казано. Console log от result. А, нищо не... А, еми, извади някакви работи, в смисъл... Ха... Баш това трябва да е, а? Айде да ги наредим както са в отговора. В смисъл, защо да ги наредим както са в отговора, за да може просто да си ги сравним. Какво беше? Екзам беше най-първо, нали? Ей така. Я да видим как бяха в отговора. Екзам, макар и ми хай. Оф. Така. Сейф. Това нещо. Дали? Еднакво с... Аре бе. Не мога копирам от този терминал. Цялата му работа е такава. Абе, изглеждат си еднакви, честно казвам. Мисъл, накарахме го да работи. Малко, малко е заплетена тази задача. То, който я писал, словни, че е яло-яло, то се знае. Така. Еми нещо е такова. Мисъл, принтирането е някаква и такава работа. Даже тук може да кажем, върни ми резултат на. Смисъл. Или аре само конзол лог, все тая. Така. Направихме някакво принтиране, само да ги върна обратно. Така. Направихме някакво принтиране, нали така. То изглежда като да работи. Мисъл, що изглежда като да работи, защото ходи разбери. Нали. Абе, какво правим? В смисъл, не правим, често казвам, нищо по-различно от това да имаме една матрица. Ей така. Не точно ей така. Ей така по-скоро. Айде, ей тук малко повече, че ме мързи. Ей така. Ние също не правим нищо по-различно от това, примерно да имаме някакви неща от рода на хай, ей тук. Ей тук, примерно, има екзам. Ей така. Ей тук, примерно, има... Ей така, АЦЦ. Тук, примерно, има... Примерно, П. Де я знам. Все тая, няма значение. Сега, ние не правим нищо по-различно, освен тази матрица да я обикаляме. Ама я обикаляме, първо хващаме и тази колонка, и за тази колонка обикаляме всеки символ. Мисъл, всеки ред. Мисъл, първо по колонки, а чак тогава по редове. Нали, до сега, повечето пъти, когато сте обикаляли матрици, сте ги обикаляли първо по редове и после по колони. Еми тук е просто обратното. И просто като видите е такова празно,
дето има undefined, защото JavaScript това си връща тогава. Като видите е такова undefined, какво правите, ми просто не апендвате към резултата. Със същия успех можете да си кажете, това е празен стринг и да го апендвате към резултата. Същата работа. Окей? Това колко човека гордо го разбрах. Май не е лошо. Още малко го обясна, ама... Ти ли, бе? Така. И той го е разбрал. Така. Добре, де. Така. Сега. Да кажем, че сме се справили с принтирането. Ми тия, които не сте го разбрали, честно казано, в момента няма да отделям повече време да го обяснявам, понеже просто ще се повтарям. Няма да ви кажа нещо ново, само ще се повтарям. Разгледайте го вкъщи отново. Така. Сега. Свършихме тия двете неща. В смисъл, принта и импута. И четенето на импута. Нали? Сега можем да се фокусираме върху тази отвратения. Така. Аз предлагам да направим и така. Function reorder от words. Така. Magic. Така. Ето къде да кажем. Викаме reorder от words. И скелет. Мисля, това е скелета на задачата. Това е последователността, в която ще се случват нещата. Ето. Дали. Хващаме думите, реордърваме ги, принтваме ги. Така, сега, да се фокусираме върху това, какво ще пишем тук. Да се върнем на цялата тая отвъртенящина и тук. И да започнем да разсъждаваме. Така. Помните ли какво казахме? Всъщност, не помня кой от вас го каза, някой каза, че инсъртваме. Мисъл, хващаме някаква дума и я инсъртваме на позиция дължината и процент, че е n плюс 1. Нали така? Да, не? Добре. Така, инсъртваме там. Все едно, хващаме high и му казваме, ти имаш дължина 2, 2% 4 дава 2, ами инсъртваме те ето на позиция 2. Съответно, exam отива с 1 на там, защото това е инсъртване. Academy става първо и съответно получаваме ей тая помия. Тук. Правейки същото с екзам. Какво получаваме? Ами екзам има дължина 4, 4% 4. Какво дава 0? Инсъртваме екзам на нулева позиция. Ей тук. Цак и то екзам от тук си отива. Нали така? И сега какво става? Ами, екзам става първата думичка в масива, т.е. на нулев индекс. Academy става втората думичка, т.е. на първи индекс. И high става третата думичка, т.е. на втори индекс. Ей това нещо, което виждаме и тук. Така. Какви две операции забелязваме? Едната е insert, ясно. Ама след като инсъртваме, какво трябва да направим? Трябва да направим един remove, точно така. Трябва да направим remove на това нещо. И ето тук ще бъде малко трики чиста. Айде ние първо да направим инсъртването. Какво ще кажете? Айде. Едвам се навихте. Така. Добре. Сега. Как в JavaScript да инсъртнем някаква стойност в масив? Айде, въпрос по повишена трудност. Колко от вас знаят? Не питам колко от вас знаят, не питам коя е. Ръце. Боже, как ще го взимате този изпит? Не, сериозно, това го научете. Просто го научете това, ако не го знаете, сериозно седнете и научете. Сега ще ви напиша кои неща. Ей, тук отгоре. За този изпит, ако не знаете slice, splice, какво още? Какво има още? Map, ако не знаете. Filter, ако не знаете. Айде, без филтър може да се оправите, затова го слагам накрая. Ама ей тия четирите, ако не ги знаете, сори, ама къде отиват? Какво още? Те я знам. Масивите трябва да сте ги изяли с кориците. Не с кориците, ами с скобите. С квадратните им скоби да сте ги изяли. Ей така. Масив, какво става като достъпите на еди каква си позиция, на еди що си позиция, така нататък. Просто тия неща не ги ли знаете. Ако искате ходете, не спите, ако искате не ходете. Се тая е. Така. Какво прави splice? Обяснявам. Така. Splice прави всичко. Маха, слага, добавя,
трие, реже, прави кафе. Мисля, за кафе не съм го използвал, но сигурно и това може. Така, сега. Ами, вие като не знаете толкова много хора, като не знаете какво прави с това, сега ще ви направя демо. Мисля, да, цик. Така. Това демо няма да го пускам в BA Coder, така че ECMAScript 6 да живее. Така, numbers е равно на 1, 2, 3, 4, 5. Така. С splice какво мога да правя? Мога да махам елементи. Казвайки numbers.splice и му задавам начална позиция. Откъде да почне да маха? Примерно искам да махна 2, 3 и 4. 2 на коя позиция е? На 1. Искам да махна 2, 3 и 4. Това колко елемента са? 3. Казвам му дължина 3. Така. За сега ще се ограничим до това да махаме. Така. Numbers. Логваме numbers. Така. Само че аз стартирам нещо друго. Аре бе, махай се. Nodemon, какво беше splice? 1 и 5. Виждате, започва от позиция 1 и започвайки от позиция 1 ми махна първо 2, после 3 и след това 4. Започвайки от същата позиция. Така махаме. Splice от 1, какво дава? Маха всичките след това. Така. Splice, освен че маха, нали, не просто маха, ами връща това, което ви е махнал. Така, const removed е равно на numbers.splice. Сега ще логна numbers, ще логна и removed. Ето. Виждате, че в един масив ми върна всичко, дето е махнал. Ако върна тази тройка тук, 1 и 5 са останали, а 2, 3 и 4 като махнати елементи, splice-ът ми ги е върнал. Ако напишете на някакъв масив точка splice, той просто ще изтрие масива. В смисъл, че го остави празен, което е безмислено, защото ако искате празен масив, ми направите си нов. Така. Не бе, сериозно смисъл. Вие се смеете, ама... Да не го видя в някое решение, че... Кво че е? Нищо че. Така. Splice, освен че мога да маха, може и да добавя. Защото казахме, че може всичко. Така. Какъв синтаксис за добавяне? Казвате къде да започне, казвате 0, да не маха никакви елементи и тук с запетайка изрежете какво да добави. Примерно, аз съм добавен. Така, добавен. Аз съм само бавен. Така. Един е добавен, другия е бавен. Страхотно. Така. Ето виждате ги и добавения, то дете е добавен, то дете само си е бавен и двата се наблъскаха на първа позиция. Като се наблъскаха в каква поредност, каквато сте ги сложили тук. Сега, можете по този начин да инсъртвате колкото си искате елементи. Ако щете да инсъртнете само един елемент, оставате само добавения. Его. И само той се добави вътре. Това дете ни върна splice, е празен масив, защото нищо не сме махнали. Ако искаме да махаме и да добавяме, еми казваме махам, два добавям един. Его. Аз съм добавен, се добави. Върна ни 2 и 3. Що? Защото първо маха 2 и 3 и после на първа позиция слага това дете добавен. Нали? Ей, това е горе. Ей, това е splice в 5 минути. Нали? Естествено, вие сега, ако пробвате да го ползвате, тия от вас дете не са го ползвали, най-вероятно ще дадете грешки и ексепшени. Ама е нормално, докато свикнете. Нали? Мисля, да не се плаща нещо, да не му се тряскате. Така. И общо взето splice, както виждате, може много да ви улесни живота, защото прави какво ли не. Нали. Сега за кафето не съм сигурен дали ще направи точно това, което обичате, ама с малко повече напълване, тук виж станало. Така. Nodemon, какво беше това? Magic Words. Бам. Така. Добре. Сега, какво трябва да правим? Ами, разбрахме как да добавим дума някъде там. В смисъл, да кажем, че в Words искам да добавя някаква дума на първа позиция. Как да го направя това? Не на първа, ми на втора. Айде, на втора позиция искам да инсъртна дума. Диктувайте ми. Splice. Казах на втора позиция, но на индекс 2. Така че 2. Така, искам да добавя думата Гошо. 0, защото няма да махам. Трябва да му кажа колко искам да махна. И какво са? И Гошо. Браво, идеални сте. Така. Сейфайки това нещо, виждате, че Гошо се наши някъде вътре. В смисъл, има някакви гъта, ето тук има една много хубава дума. Така. В смисъл, напълно случайно. Изобщо не съм го мислил така. Нали, обвинявайте иллюминацията за тази работа. Така. Добре.
научихме се как да инсъртваме. Как да махнем един елемент на дадена позиция. Искам да махна първият елемент от Words. Айде, казвайте, диктувайте. Words, точка. Splice. Първият, на първи индекс, искам да го разкарам, да изчезне. Едно, едно. Защо? На първа позиция махни ми един брой. Бам, виждате, остана само high и exam. Ако искам на нулева да го разкарам това проклето high, да не ми се бърка, еми останаха само academy и exam. Добре, айде. 10 минути точка splice. Не е лошо, между другото, в смисъл, като за 10 минути, толкова. Така. Добре, какво трябваше да правим сега? Трябваше да преподреждаме думи. Аре, първо да хванем нулевата дума и да я преподредим и после това нещо ще го напишем на цикъл. Мисля, първо ще го направим за една дума, после ще го направим за много думи. Да видим как се прави за една дума. Така, на каква позиция трябваше да сложим думата? Така, var new position, new post, само ще го кръста, защото не ми се пише position. Вие ако искате, лайте ми го напишете. Така, казваме words от 0, точка length, процентче, аре са. Да. Плюс едно. Нали. Това нещо е все едно онова N. Броя на думичките плюс едно. Точно така. Сега. Какво трябва да кажа? Ами, words. Да, искам да я добавя там. Така, искам да я добавя там. Кое е това там? New post. Нали, затова го намирахме до сега, не за друго. Така, какво искаме да добавяме? Нула. Точно така. Не искаме да трием елементи. И какво става тук? Какво да пиша тук сам? Words от 0, думата, която искаме да добавим. Е така. Добре, сега. То принт за малко ще го закоментирам, да не ми бърка в здравето. За да виждам друг output. Искам words. Цък. Така. High отиде на... Ето тук. В смисъл, това е high, което сме преместили. Обаче high и си остана тук, нали? В смисъл, high се премести вярно. Добре се премести, добре сме го инсъртнали. И това нещо работи. Обаче. Трябва да го изтрием. Мисля, да трябва да изтрием старото хай. Не може. Добре, ти, т.е. Да, да, мисълта на колегата е. Мисълта на колегата каква е? Да си пазим предишния индекс, нали така? Доста логично звучи. Кажи, колега. Ей така, мисъл, броят на думите е N. Мисъл, N е равно на 3, защото думите са 3. Когато думите са 3, word.length са 3. Окей, супер, добре. Та, мисълта на колегата беше, че ние по някакъв начин трябва да си запазим къде е, това, къде е било това high, за да го изтрием, нали така? Мисъл, да го махнем от масива. Да, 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 ето, ето това, което каза ти е супер валидно. Защото, окей, индексът може да се промени. Защо може да се промени индексът? Защото, окей, ето тук примерно, старият индекс на хай не се промени. Защо не се промени старият индекс на хай? Защото преместихме хай напред. В смисъл, преместихме го някъде напред. Айде сега ще ви покажа пример с екзам. Е, тази нуличка тук ще стане 2, защото екзам е на позиция 2. Сейв. И, опа. Старият индекс на екзам се промени. Ама с колко се промени? С едно. Добре, а вие мислите ли си, че можем да промени... В смисъл, че този индекс може да се промени с нещо друго, освен с едно? Защото ние инсъртваме само една дума. Когато, в смисъл, когато инсъртваме нещо изобщо в този масив, ние променяме индекса на тази дума най-много с едно. И сега имаме някакви подходи тук. В смисъл, които... Често казват, знаете ли какъв е най-хубия подход тук? Да го маркираме да бъде да тия. Да, ето. Той го каза, той го предложи. Значи сега ще ви кажа какво предложи той. По някакъв начин да маркираме тази стойност. В самия масив. Преди да инсъртнем стойност. В смисъл, преди да инсъртнем думата. Кажи, колега. А имаш предвид да вземем екзам. И след това да ходим в масива и да гледаме къде има екзам и да го изтрием. Така ли? Ако взема екзам, това ще е по една позиция.
Да. Може и така, между другото. В смисъл, я да видим. Я да видим, това може и да сработи, да. Можем да кажем... Да. Да, знаеш ли какво стане? Мога да променим индексите напред. И ако се окаже, че тази дума трябва да инсъртнем някъде напред, вече ще имаме грешен индекс. На кой да инсъртнем. В смисъл, каква ми е мисълта тука? Ами, вижте оригиналния масив. Представи си сега, че изтрием хай. Това нещо става 0, това нещо става 1. И хай идва и тук. А това очевидно не е така, защото хай трябва да дойде по средата. Мисъл, аз малко бързо го нарисувах, не знам дали ми изхвана мисълта. Така че не, това не работи. Ами не е задължително. Не е задължително да е по-голяма от старата. А добре, как ще разберете, че е по-голяма? И пазите, да, и. Ако... Виж ли, ще останеш с сакото, смисъл. Да, да. Това ми е мисълта. Да. Всъщност, да. Да. Това би трябвало да работи, между другото. Мисъл, ако новата позиция е преди старата, значи просто ще изтрием това на старата. Ако е след, ми просто ще изтрием, смисъл. Не, аз го казах много тъпо, защото то разликата е с едно, ама. Ей го. Да, ей го това нещо. В смисъл, ето тук е екзам. Нали, новата позиция на екзам е преди старата. В смисъл, ако е преди старата, ще изтрием старата плюс единица. В смисъл, преди екзам е бил на втора позиция, сега е на трета, нали? Ще изтрием просто на старата плюс едно. Да, кажи. Да, да, само да си довърша мисълта и ще кажи този подход, който ти казваш в момента. На мен това ми се въртеше в главата от начало. Така. Стойте за малко, чакайте сега. Дайте да пронапишем малко код и малко разсъждения, да свършим работа. Иначе да, в смисъл, харесва ми как разсъждавате. Така. Инсъртваме думата на позиция преди текущата, съответно текущата позиция става с едно по-голяма. Нали? Тоест трябва да трием на старата позиция плюс едно. Обратният случай, да си хванем пак хай. Цък. Виждате, че хай се добави на позиция, която е след текущата. Тоест трием си на старата позиция. Ето тук е нуличка. Така. Не, не точно. След малко ще го разгледаме това. Дай се оправим за една дума, окей? Okay. Иначе да, в смисъл това също е валиден concern. Нали, валидно притеснение, но след малко. Така. Казваме var old position е равно на 0. Нали, защото, защо? Нали. Ей, тук даже може ей така да направим. В смисъл, защо го правим това? Ами познайте от три пъти. А всъщност това трябва да е new position. А не, точно така трябва да е, да. Мисъл, взимаме думата, или може на current position, или както искате. Нали, взимаме текущата позиция, взимаме си думата на нея, добавяме я на нова позиция, нали, добавяме тази дума, очевидно. И сега, тук какво можем да кажем? Ами, if. Ако, какво беше сега? Ако новата позиция е по-малка от старата, така, какво правим? Трябва да изтрием на старата плюс едно, нали така? Мисъл, защо на старата плюс едно? Защото думата се инсъртва преди и избутва всичко надясно. Затова казваме words.splice и казваме махни ми от old position плюс едно, махни ми един елемент. Ей така. Else. В противен случай, ако е равна или по-голяма, интересно ако е равна, какво трябва да направим, между другото. Абе, прав си, ние която и да махнем, те са равни, така че се е тая.
Words.splice от old post. Едно. Ами, аре да видим. Academy High Exam. Премествайки high от нулева на втора позиция, това нещо излезе вярно, между другото. Доста яко. В смисъл, те при първото преподреждане изглеждаха и така. Ние ги преподредихме само веднъж за нулев индекс. Айде сега, вижте как се върти форцикъл на ръка. Бам! Преподреждайки... Какво хванахме? Академи. Хванахме Академи. Така. Академи, колко букви има? 7. 7 процент 4, 3. И съртвайки на... майната си, инсъртвайки в интерес на истината. Инсъртвайки на позиция 3, какво се случва? Академи се инсъртва и тука, това Академи се изтрива. И стават в поредност High, Exam, Academy. Нали? Ми, браво, капитани сме. Така. Айде да пробваме с Exam. Exam. Форцикъл на ръка. Exam, High, Academy. Ми, екзама 4, процент 4, 0. Инсърт в 0-та. Триеме този екзам. Екзам, Academy High. Значи, А. А, знаете ли защо, бе? Знаете ли защо? Защото... Мисля, защото това, това си продължава да си върти по примера, а ние просто си въртим върху началния. Ами, добре сме доста. В смисъл, според мен това нещо работи, да се къса. Така. Ами... освен един for цикъл, а? Какво ще кажете? Така. For var to old position да си ходи. Old position е равно на 0. Old position по-малко от words.length. Така. Old position плюс равно на 1. Цък. Така. Ами, молете се. Exam Academy High. Така ли беше накрая, бе? Exam Academy High. Ми, май стана. Стана ли? Така, аз направих едно допускане тук. Какво допускане направих? Ами, че това е малко като багер. В смисъл, какво значи като багер? Ами, просто си, това нещо си върти през индексите. Вътре как се разместват думите няма значение. Него не го интересува дали всяка дума я е взела точно веднъж, просто върти като багер и газ. Защо го направих това допускане? Ами, вижте е тука. Е тука и в примера даже, виждаме, че малко поскипнахме Academy. В смисъл... хванахме хай, преместихме го тук. След това сигурно е преместило хай още веднъж. И хай си останало тука, защото, нали, в смисъл... и после си е продължило оттам. Изобщо не го грее, че тук Academy няма. Сега това допускане можеше да е грешно. Веднага ви казвам, можеше да е грешно това допускане. Ако това допускане се окаже, че е грешно, защото ние още не сме сигурни, че е вярно. Дали поне не е на 100%. Ако се окаже, че не е вярно, сега ще правим някакви други допускания. Аз често казвам, не се сещам какво друго. Нали, според мен това е вярно, защото какво друго, нали, смисъл. Някой ако сеща за нещо друго да каже. Нали, аз нямам нищо против да ми давате идеи. Затова предлагам да копираме още тестове. Така. Само дето това нещо няма да го конзол логваме. Ей така. Ами само print. Ей така. А, я да видим какво ще каже принта, бе. Еа х х ц и а м д ми. Еа х ц и а м д ми. Еми. Някакво такова звучи. Аз даже почти мисля, че мога да го кажа без да го гледам. Нали, което, не знам, май не е нещо, което мога да се похваля пред хора. Вие още там 10 месеца не сте хора, така че всичко е окей. Така, докато завършите. След това бъдете каквото искате. Най-вероятно програмисти ще станете. Така. Win и, в смисъл U win, W Y. W Y, ми това е. Аре, хай. То това то е доста безмислен, аз не знам какво го копирах дори. Аре ще копирам другия. Смисъл. Мисля, аз мога да напиша по-бързо, отколкото ти го копи песната, не си заслужава. Хай. Така.
соло фот, това нещо. Между другото, ние няма да сме гадни на изпита, в смисъл, мислим да ви дадем импута директно в MD-то като масив. В смисъл да може да го копи песните като валиден JavaScript. Не да трябва да правите като мен сега. Нали, просто това е от тъжното време, в което са се използвали docx файлове за условия. Така. А да видим, Наков wrote this problem. LNPT и това ни стига. LNPT. Нали, в смисъл, тия щом са окей, ние знаем, че принтенето ни работи. Нали, ако не знаем, ми някакъв div checker или още по-лесно. В смисъл, копирате това, копирате онова, слагате ги в един JavaScript string и правите 3 равно и виждате дали са равни. Нали, в смисъл. Много трудно. Нали, JavaScript е битов език. Така. Ми. Какво ще кажете? Смеем ли да го пуснем в BG кодер? Не смеем, нали? Ми нищо. Ще го пуснем, бе. Безплатно е, да. Така. Добре, залагайте. Колко? Добре, още? 50. Още залагания? Аре, безплатно е, деца вика. Как не вярвате в мене, значи направо... Направо не ви виждам в тази вяра. Сега ще покажа. В смисъл... Я колко е кратко. Яко. Не, правил съм... тази функция дори не я използвам, между другото. KPK, в смисъл, гледайте, учете се на KPK. Тук някакъв words map length... Ама това го правих и аз... И не знам, постарал съм се, в смисъл... Някакъв forEach, някакъв push... опитвам съм се да правя оптимизации, в смисъл... Не, направил съм. Мисъл, така съм го оптимизирал, че е тайм лимит на локът за световно. Код тако. Задачата решихме ли? Решихме я. Така. Въпроси, нещо, което много да ви стресира, да искате да ми се оплачете. Нещо да кажете. Мога по-добре да се справяте с това да залагате, смисъл. Така, аре. Добре, имате почивка. Шок и ужас. И продължаваме с следващите задачи.